И така, отново, то не е добър ден, ами, приятен следобед на всички, е така след работа, Бабамец се появява пак онлайн с петата част от серията за виртуалната изневяра, тайните интимни светове, енергийния вампиризъм, душевният секс. Как е възможно да си женен за един човек с всички закони, да имате деца и така нататък, да имате интимно общение, да сте приятели, хобитата ви да съвпадат, да си живеете щастливо и всички тия неща и да си му верен принципно, физически, да не си спал, да не си имал интимен контакт с никой, но да си му изневерил в душата си да си допуснал да бъде съграден тайен интимен свят и да си неверен в душата, в представите си, в мислите си. Пуснах я четвъртата част с нощи на страницата ми Баба Меца в матрицата. Има я на профила ми Станимир Тахов в Фейсбук. Гледайте, споделяйте, има сценки, има смешни неща, но ударите, които получават доста хора, са много силни. Написах в статуса, че ударите са силни, подготовка за нокаута. Нокаута ще бъде изненадващ, ще влезем още по-надълбоко, там където принципно си мислите, че не може. Така. Това, което виждате тук, е обещание от 4 части, любовен триъгълник от филма Шогун. Това тук е Ричард Чемберлейн, Анджин Сан, енерджайзър, много енергичен, холандски протестант. Това тук е Марико Сан, бунтаро, която така има нежни романтични мечти като в рая. И която е японка, дъщеря на високопоставен генерал от рода и клана Бунтаро. Но по-настоящем историята в филма Шогун, който е филмиран 1985, писан е 1980, писан е 1975, когато аз съм се родил, хората вече може би да е по някакви реални събития с измислени герои, т.е. тя е и приела християнството, но католическата версия на християнство. За тия, които не знаят, католиците мразят протестанти. Така че имаме религиозна бариера, не само политическа. И това тук е жълтичкото, малкото ултра прима батерийка, е прислужницата, слугинята, компаньонката и приятелката, най-вероятно и конкурентката на Марико-сан, която се казва Фуджико-сан, която е по-млада от нея. Класическият любовен триъгълник изглежда така високо, за които гледат видеото. Тези по-големите неща, това са те наречените връзки, виждате, че не са двупосочни, тая е еднопосочна. Тая е от Фуджико-сан към Ричард Чемберлейн. Тук имаме от него към Марико-сан. Тук имаме двупосочна между двете жени и имаме еднопосочна от Марико Сан към Ричард Чемберлен и еднопосочна от Ричард Чемберлен към Фуджико Сан. Така, в следващата част, за всички, които така обичат тайно себе си да казват: абе баба Мецо, ти се правиш на християнин, четеш Библията, това. Говори за някакви душевни връзки, за някакви виртуални светове, такива думи няма в Библията. Ако сега ми изкараш от Библията някъде термина една душа, както каза в четвърта част, айде за една плът знаем за интимното общение, и мъже ще познае жена си, ще станат двамата една плът, тъй че вече не са двама, но една плът, един човек пред Бога, айде това го знаем, нали? Ама ако ми изкараш сега от Библията термина една душа, ама да ме го изкараш и от Стария и Новия Завет. Камъните, между другото, ги махнаха тук. Украинците работят, момчета, яки са. Купчената с камъни. И ако успееш това да ми покажеш с библейски герои,
И оттам да ми покажеш, че това в Библията съществува, душевното обвързване. Дори е наречено по същия начин, както ти кажеш, привързване, обвързване, завързване, прилепване, залепване, единение, всички тези неща. И оттам вече, ако ми кажеш кои душевни връзки са угодни на Бога или кои не са угодни на Бога, е тогава вече ще взема Библията и ще се изчакам главата и ще се покая. Така че в следващата част ще си поговорим именно от Стария Завет за една душа, една душа между хората, един дух с Бога, една плът и разни други неща. Сега просто нямам време да ги изваря стиховете, но всичко е подготвено. Ето го лището къде. И това лище го оставим настрани. Продължаваме с отминалия път. Днеска, освен за триъгълника, който и тук ще се говорим за тактиките на мъжете и за жените, за общите тактики на енергийните вампири. И пак трябва да спомена видовете връзки, типовете хора, които може да срещнете в виртуалния свят. И някои начини или наши постъпки, или липса на такива, липса на държание или на подход, които така предизвикват в нашите брачни партньори семейни предпоставки да търсят отдушници и да ни издържат на изкушението, което им се предлага някъде там. Дори самото изкушение първоначално да е само като общи интереси, обща музика, общо хоби и всички тези неща. Те ни издържат на това, защото ние ги потискаме по някакъв начин, ние им помагаме да реализират потенциала си или те го реализират, но ние не го одобряваме, ние сме безразлични. На нас ни пука, но същевременно искаме от тях пък те да одобряват нашето хоби. Ама жена, едем на риба, ще стоя, ще ти гледам сасовете и тръстиките, ще ти гледам. Не мога да си гледам тук любовните сериалите, ама куки гледаш, че само са ли гуртията такова по цял ден, едната, другата, това, оня, другия, третия. Енда, ама и ти да беше като него корсар, пират, да ги награбиш за горялите си ръце. А? Риби ще му гледам, рибите. Това, тая, тя, сериали ще ми гледам. Мезо дойде тук на рибите да погледам там. Малко бирички ще пием това, но после ще натисна храсти, романтика. Моя фаним риби, моя не фаним. Рибата тук, гащи ти семейната риба. Какви риби, какви такова? Тя сериали ще ми гледа, очи пълни, ръце празни. Така мислят мъжете. И едни ти искат на едното, другите на другото, разминават се или отива с него просто така толерантност, тактичност, но така с приправена усмивка американска. Ем глад. Какво глад, млад. Гладен си умря от глад ти еми. И всички тези неща. И партньора не се чувства по никакъв начин подкрепен, уважен, одобрен, а той дори да споделя с вас, вижда, че няма ехо от вас. Топ някъде се потъва, някъде настрани ви. От това не ви са пали огън в очите ви, не сте на една вълна, нали? Да, не сте от една порода, да, каракудата, черменоперката, да, о, аз, оне, да, взех прашката, та, една жаба гледаш, я цапнах с един камък, браве, дай аз да избия една и т.н. Така че трябва да се направим сметка за собственото съдържание, което може да бъде препънка за нашите партньори и не те да са виновните, а ние да сме виновните. Ние да сме в основата на тяхната слабост, да се подадат на изкушение, което последствие може да завърши зле за цялото семейство. Така. Ето го класическия любовен триъгълник. Така. Значи, Ричард Чемберлен Анджинсън имаше към тая Марико Сан, доколкото аз спомням, любов, интимност и ревност. Ревност, защото се приближат някакви други мъже, съответно, как така, нали? Любов, интимност, ревност. Той се е обяснил. От нея страна обаче, тя е имала симпатия, влюбване, обаче въздържание. Тя се въздържаше поради някакви причини, не знам какви, дали, защото са различна вяра, защото, нали, така, католиците приемат протестантите като, дали, друговерци. Както православните приемат протестантите като друговерци, да, вие нас наприемате като друговерци, и еретици, отстъпници, сектанти и всички тези неща,
в много от случаите се стига и до убийства и затриване на тези така лоши хора. И тези, които го правят, пък тези добрите си мислят, че пренасят служба на Бога. Това го пише в Новия Завет. Те вика, като го убиват, като го мразят, даже си мислят, че пренасят служба на Бога. Е, Господи, убих сектанта, еретика, отървах селото, отървах града от тая зараза, мръсна, сектантска. И се кръстят. Едните се кръстят така, другите се кръстят така. И се кланят на иконите. А Библията пише, не се кланяйте на образи. Без коментар оставям всичко това. За да няма чупени монитори. Че пари строят. Не си чупете монитор, че пари строят. Така. И сега. Това вече го разбрахме. Тук има неотговорена любов. Има тайно, така, тайна симпатия, тайно влюбване и въздържание от нейна страна поради политически причини, поради това, че тя е някаква, примерно дъщеря на генерал, на някакъв аристократ, а той е някакъв тъп холандски моряк, там някакъв шкипер-мипер. И може би вярата не позволява или нещо от този род, неизвестно. И тя има тук една нейна така спътница, която се казва Фуджико-сан, млада, хубава, перспективна. И Фуджико-сан и така Марико-сан, колкото и да са приятелки и дружелюбни и всичко да е било наред, са се пиели кафето и чая, са се чесали косите, по-скоро Фуджико-сан на Марико-сан. Също заплата или може не е заплата, може е принадлежала още от рождението, неизвестно, някакво робство. Тук се получават едни такива интересни чувства от рода на завист, съперничество и между другото приятелство. Значи приятелство, но има завист и съперничество, защото се е появил тук загорелия холандски шкипер с големите мускули, засукания мустак. Така, и тъй сме вече на личността на Фуджико-сан и виждаме, че тя пък има и тя любов и интимност, иска да има с Ричард Чемберлен. Чакай се, приятелство. Така, значи той е на обратно. Малко съм го обърнал на обратно, няма значение. Ай се. Ето така. От нея настана към него. А това обратното, и това съм го обърнал обратно, но няма значение. От негова страна има приятелство. Те са приятели, тя му е приятелка, нали, виждат се с Марико-сан, симпатични са, пият кафенца, правят чайни церемонии, но той е отхвърля, той е отблъсква. Така че виждаме тук класически любовен триъгълник. Той обича тая, явно, тя го обича тайно, няма как да стане. Тази пък го обича тайно, той отхвърля явно, и тия двете си съперничат. Класически любовен триъгълник, който може да видите в, така, в виртуалните мрежи. Когато съпруг и съпруга са там и си имат профили и се получава така, че някакъв събеседник се влюбва в жената на единия, нали, на този мъж и той почва да се усеща там някакво съперничество, някакви неща, само че тя се въздържа, нали, поради някакви неща, той пък явно я натиска, там и харесва снимките, но там малко вече той е позапалил, нали, защото има загадката и тя почва да има симпатия. Тук се появява, да речем, някаква друга, то може да бъде четириъгълник или два триъгълника кръстосани, която пък почва да прави конкуренция на мъжа на тая, тая пък почва с нея да са такова, така нататък. Знаете ги тези неща как действат. Значи, крайната история във филма Шогун завърши с това, че тъй като Ричард Чемберлен много искаше да има интимни отношения с Марико-сан, тя му влезе в положението и една вечер просто напръскаха тая Фуджико-сан с един парфюм на Марико-сан, пуснаха я в тъмното и само да му вика на това Анджин-сан, Анджин-сан, и общо взето тя му се отдаде, тя спаха и така нататък. И чак на другия ден той след той чак разбра, че всъщност това е, не е била, нали, Марико-сан. При все, че той се отдавал там, правил всичко, което трябва да направи, всъщност той е бил излъган. Така че виждате, че ние може да бъдем излъгани, може да бъдем жертви на заговори, може да бъдем жертви на собствените си заблудени, извратени мисли, които някой не е вкарал или ги е направил. Защо го казвам това? Казвам го това, защото реално в
в нашия свят и в нашите семейства може да се срещнат такива любовни триъгълници, може да се срещнат дори две приятелки, които едната направила мечешка услуга на другата, напили момчето, той преспал с едната, другата. Едно време са го правили нашите баби и дядовци. Имал две дъщери за женени, ама то не можеш да уважиш, да вземеш малката, преди да уважиш голямата. Даже в Библията го има историята на Яков. Не можеш да вземеш едната, ако не се ожениш за другата. Съперничество между двете сестри. Тая била, она била, тая била, она била. Всичките наши чувства, ревности, зависти, съперничество, симпатии, тайни такива неща излизат наяве, когато има конкуренция, когато има нещо желателно, когато има някаква стръв и ние стръвно искаме така да я захапим. За тези измами в нашата мисловна област ще поговоря малко по-нататък за сънищата ни и някакви други неща. Във връзка с тайните светове. Както виждате, той си имаше тайен свят, Ричард Чемберлен, в който тайен свят обект беше Марико Сан, несподелената му любов, тя го отхвърляше горката, през все, че го харесваше, тя имаше тайен свят, обекта беше пак той, тя съгласи да дава там на католическата църква по време на светата изповед някакви информации, се запази там трона на Шогуна Могуна с оговорката, че се спаси живота на този Анджен Сан при атаката и бунта и така нататък. Тая тук също си имаше тайен свят, съперничество с оная, аз съм по-мала, тая къде се натиска, той какво харесва в нея, не му ли вижда, погледни тук малко, е шало, какво гледаш тая. Тя вече стара пенсионерка ще стая. Кой гледаш? Била оба опитна, много чела книги. Кой като и чела книги, аз ще раждам деца, ще ти раждам. Виж, ало. Тя е усещала, да кажем, тази Фуджико-сан, болезнено отхвърлен от негова страна, колкото и любезно да е било. Виждате, че всички тия тайни светове, те са мисловни. Триъгълници може да бъдат така, може да бъдат четириъгълници, многоъгълници или тук около тоя, който е в един триъгълник, тук да има още два малки триъгълника. Нямам сега време и възможност да правя всички тези неща. Но всички ние сме били в подобни триъгълници, още от най-ранно детство, както преди говорих за пъпната връв. Това е първата връзка, с която сме вързани и която трябва да отрежим в най-ранно детство, още в семействата. Единият бил любимец на майката, другия на бащата, на той му купили фанелка, на оня не му купили, той е носил старата, ама да ти на мен не дай, ти така, ти така. Ние сме просто окаяни човешки същества в тези си страсти, в тези ревности и зависти. Така че знаете много добре за кого говоря. Така. Това го давам само така като някаква предпоставка, после да го разглеждаме малко по-подробно. Пак изреждам видовите връзки, които може да имаме. За тия, които са пропуснали другите видеота, връзките могат да бъдат финансови, роднински, религиозни, политически, етнически, приятелски, сексуални, душевни. И тия, които са душевни, когато ние ги разглеждаме, защото може да имаш някои от тези, другите, които ги изборих, но тя да не е душевна, т.е. да не сте се свързали душите, да не са оплетени душите. Аз чувствам едно и той го чувства също и той остана без работа и аз едно съм без работа. Ние сме като скачени съдове. Значи като говорим за термина една душа или прилепване на души, свързване на души с някаква връзка, представете си скачени съдове. Тези връзки душевни могат да бъдат угодни на Бога и могат да бъдат неугодни на Бога. Моята цел е да покажа от всичкият този огромен батак, кои са угодните на Бога, за да ги подсилваме и да ги поддържаме, да ги насърчаваме и кои са неугодни на Бога, да се покаем от тях, да ги преустановим, да ги отрежем. Защото, щом са неугодни на Него, значи имаме сериозен проблем. Така. Сега. Всичкото е малко като такава видение. Още не съм готов да ги кажа точно в този момент. Така, връщаме се на двата типа хора. Двата типа хора ги споменах мисля, че в третата част или в четвъртата. Едните са, които имат липси и нужди. Това са повечето от нас, които имаме липси или нужди. Дори в семейството имаме липси и нужди, които нашите партньори поради някаква причина не забелязват, не задоволяват, отлагат, полузадоволяват или
искат нещо в замяна и така нататък. Семейството се превръща вместо в любов в бизнес. Аз на мене, ти на тебе, ти от тебе, аз от мене. Няма стане. Аз от тебе, ти от мене. За да получиш, трябва да дадеш всички тия неща. Така че хора, които срещаме около нас, но най-вече в виртуалния свят, са такива, които имат липси и нужди и са там, за да вземат. Те са готови да вземат всичко. Има хора, които са готови да вземат и една псовня, и една обида, защото по този начин все пак някой е обърнал внимание. Толкова са самотни, толкова са забравени, че просто ако някой някъде ги спомене в коментар, дори ги напсува, макар да се възмутят публично, те пак някакси вътре в себе си извратено имат задоволство и радост, че поне някой ги е забелязал. Поне за това. Соломон, премъдрият цар Соломон, има една притча, която казва, че наситената душа, говорим за душа, която е наситена, се отвръща от медена пита. Медената пита е нещо сериозно, но на гладната душа всичко горчиво е сладко. Значи, ако ти си гладна душа, всичко горчиво ти е сладко. Ако си наситена душа, ще се отвърнеш от медена пита. Значи излиза, че наситените души принципно биха издържали и на медена пита, на някакво много суперско, така бих казал, изкушение, след като са задоволени. А тия, които са гладни, дълго време в липси, изпосталяли, ядат всичко горчиво и на тях им е сладко, защото по-добре да едем нещо, което е горчиво, отколкото да стоим пак без нищо. Така че те са много податливи на такива, бих казал, манипулации, на такива куки от енергийни вампири, които нещо им предлагат. Първият тип хора искат нещо да вземат. Я внимание, я обич, я съчувствие, я нечие време или енергия. Другите пък, които са наситени, те така са доволни от живота, позитивно настроени са, имат позитивна енергия, плюсовите тук. Искат да дадат, е такива като мен, дят искат да дадат. Аз съм наситен и искам да дам. Само, че се получава, че има и трети тип хора, които па искат да вземат и от този, и от този тип. От тия вземат по един начин, от другите, които искат да дадат, им вземат абсолютно всичко. Така че всеки от нас може да бъде енергиен вампир или може да бъде енергиен рицар. Енергиен рицар, който да раздава положителна, духовно, душевна енергия, че дори плъцка можеш да раздаваш, да идеш да пренесеш някоя, дърва е там на някой. И ние сега трябва да си определим в каква степен сме такива енергийни вампири, т.е. смучим чужда енергия и в каква степен сме такива енергийни рицари, т.е. ние отдаваме положителна енергия и колко сме глупави да се оставим някакви енергийни вампири да ни измучат. Значи, ако тези тук искат да вземат, защото няма накъде, тия пък, които са наситени, а на тях общо взето може да им е станало скучно и да търсят някакъв вид забавление, някакви нови неща. Те се чувстват сигурни в семействата си, всичко им е даденост. Жена му обича, мъже му обича, децата са тук подсигурени сме. Чая цъкна, тая има там някакви снимки. О, здравей! И се почват тайните светове. В миналата част казах, че очи, нашите баби са казали, очи, които не се виждат, дълго време се забравят. И казах, че очи пък, които не си виждал никога, трудно се забравя, защото има тайнственост, има ореол, има иллюзия, фантазия, докато тези, които вече са ги виждал там, нищо такова няма. Така, изреждам с кратък коментар, защото вече са на 23 минути, общите тактики, които можете да бъдете атакувани от енергийни вампири, които могат да бъдат много опитни. И могат да бъдат абсолютно нископосани за късали души, които така грубо, грубо натискат други за късали души да им вземат и енергията. И става една джасканица, аз ще взема 1% или ще дам 1, ма ще взема 10 и нещо от второто. Общи тактики, които срещаме във Facebook виртуалния свят. Атака с цел спор. Атака с цел спор. Той те атакува, за да почнете да спорите. Намира противоречиви неща, противоречиви теории, заяжда с тебе, ти почваш да му отговаряш в началото, любезно му отговаряш, после той гледа тая доса да се заеде и оставя в тебе едно такова горчиво,
чувство, че не може да се разберете и така да се да се стараеш да се разберете. Атака с цел спор. Просто да се спори, да се заяжете, да се дрънка с тебе. Другата атака, която е омраза. Ставате жертва на нечия омраза. Дали да кажем си от друга религия, дали по някакъв начин си от друг град, от друг отбор. Просто това е омраза. Дали имате друг вид на кожата, генерират ти омраза. Омразата е негативно нещо. Ти за да отбръснеш и негативното нещо, имаш три варианта. Единият пас, да го пуснеш да изгни в килера, при трошията с бурканите там, при картофите и мишките. Другия да почнеш като него да бълваш също така, псовни, ругатни, омрази. И третия начин да тръгнеш да му носиш баници с позитивна енергия, да победиш злото чрез добро. Мога да ви кажа, че работи само тактиката да го пуснеш да изгни пълния игнор. Защо ви казвам това? На времето четах една книга от Гейлс Руин, Стилът на Исус. Ще го спомена, аз съм казал в други видеота, че всяка манипулация, на която сме подложени, нейната цел е да ни извади от равновесие и да предизвика в нас реакция. Тоест манипулацията е нещо насочено, да кажем някъде знае, че ви е слабо и те забиват го там, за да може ви се огъните да направите нещо. И като ви го направите, то и нещо, което се очаквало, защото тя манипулацията е примерен удар, не е просто случайна. Всъщност ти я хващат и почват по някакъв начин да ви движат напред и назад. То означава, че вече сте на кукичката. И той казваше, Исус не правеше реакция. Каквото и да му говориха, ласкателства, обиди, предложения да става цар, заплахи, че ще го фърлят от там, ще го убият, че то няма стане, отричане, че то... Той никога не правеше реакция. Реакцията е какво? Значи, ето е реакцията. Това е манипулацията или атаката върху личността ми. Идва някакъв и той ми прави тъй. И аз веднага му връщам. Това е реакция. Бе, се замисля, му го връщам. А акцията е какво? Той е то удря и ти сега си кажеш, имам избор. Дали да му върна, дали да го оставя, или да му подложа другата страна. Акцията е нещо, което ти си обмислял и което не е мигновено отговаряне на неговата манипулация, на неговата атака. Тоест излиза, че всъщност той те атакува, за да реагираш необмислено и бързо да те вкара в някакви релси, да ти изпомпи енергията, да те ядоса, да те обиди и ти да почнеш да се оправдаваш, да ходиш да му доказваш, той ти вика, да, ма то не е тема, ти тема, да, ма, защото носа ти е крив, т.н. Ще ги обясня малко по-нататък тия работи, защото явно са дълги. Просто казвам, че когато срещу нас идва атака, тя е примерена, тя е манипулативна, тя има определена цел да ни чукне, да ни цъкне в определено място и тя иска реакция. Ако ти тая реакция въздържиш с игнор, въздържиш в себе си гнева, псовнята, обидата, спора, удара и т.н. Задържиш го и го укрутиш. В Библията ти пише в Притчи Соломонови, че мъдрият задържа и укрутява гнева си. Тоест и мъдрия се ядосва, и него може да го ядосва, но той го задържа го, защото напълна нагоре и го окрутява. Изи, момче, чакай малко. А безумния го изригва целият, като вулкан. Така че и безумния, и мъдрия, и праведния, и неправедния, и християнина, и християнина са способни на гняв, способни са на насилие, на потенциално насилие. Те, тъй като ме гледаш, мисли, че аз съм способен на насилие. Да, ти си способен да убиеш, всички сме потенциални насилници, потенциални убийци, потенциални грешници. Това, че не сме го направили, не означава, че то не дреме в нас. При обстоятелства ще излезе и ще бъде много по-грозно, именно поради нашия религиозен фасон и образ. Та имам ми мирно такова, момченците, не извай картищата и ги застреля всичките. А много се молиш на Бога и се кръстиш. Примерно. Така че няма такива неща. Всички сме едни и същи. Само че едните имаме шанс, дето вярваме да не бъдат простени греховете и да тръгнем по новия път чрез новорождението. Другите нямате шанс. Ако се останете в състоянието на неродени, мъртвородени духове, подвластни на духовете на злото. Айде така ще го кажем. На империята на злото. На Дарт Вейдерите. И акция
срещу тебе атака, да направиш нещо, да отреагираш, да го направиш. Обаче, ако ти го задържиш, ти го успокоиш, кажеш, не, няма да го направя по това начин, няма да се развикам този път. Ще си спея на песничка и почваш си пееш песента на доктор Алдо. It's my life, it's my life, my brother, it's my life. И там имаше Don't judge me, can't stop me, ме, някакви такива. Така че ни може да се развикаме, може да бием, може да ревем, може да плачем, може да се страхуваме, може да извикаме някой, можем да отговорим по много начини. Но това става, когато се набием в главите, че всяка атака срещу нас, която идва, трябва да я пуснем в базака. Идва атаката, я пускаш базака, базака при боболечките, при мишките да стои в базака. Значи в базака означава, че тя не е успела. Тоест тя не е тъй клъвнала. Това са като куки, които минават да те закачат по чувствителни места. Обаче ако дори те закачат леко, обаче ти не направиш реакция. Ти просто стоиш и кажеш, че няма да реагираш, защото целта е да почнеш да се обижаш, да спориш, да такуваш, защото омраза, защото те отхвърляш, защото противоречие, защото те гаврят, псуват те. Защото укоряват, че нямаш пари, че работа ти така, хвърлят ти вина, клюка, публично те оплюват, обвинения, че си гей, че си обърнал резбата, злепоставен си и така нататък. Всички тия неща, неуспешен си, всички тия неща имат една цел. Ти да се ядосаш, да те изкарат от пътя ти, да те изкарат от мира, който Бог ти е дал и ти да направиш реакция. Тая реакция да бъде бурна. Да могат да обвиняват после, че ти не си се въздържал. Но най-вече, ти после можеш да се покаяш, да се извиниш, няма да ти. Най-вече целта е да ти смучат енергията. Защото когато чукнат някъде, ето боли и ти направиш реакцията, разберете го това. Ако още не сте го разбрали. Самата реакция, която ние правим, изхвърля много повече положителна енергия, може да изхвърли отрицателна или двете смесено, отколкото когато ние речем да направим или решим премерена акция. Съвсем различно е, когато някой като удари, ще скочиш да го биеш веднага. И като удари, ти само да го премълчиш. И да си избереш какво да направиш. Защото когато той те удари, той очаква от тебе ти да се обидиш, ти да се разстроиш. И именно това е почвата, на която манипулацията работи. Твоята реакция. А когато избереш да бъдеш акция, всъщност ти не се поддаваш на неговото ръководство, ти си непредвидим и неговите куки, макар да са плъзнали, са отраскали, те нямат успех. Така че, който си мисли, че приказките на Исус, когато дойде ни приятеля, да удари от едната страна, обърни му и другата, са глупави. Са глупави за хората, които са егоисти, защото веднага скачат на реакция да се бият. Когато те накара врагът ти или ненавистника ти да идиш с него 1 км, иди с него 2 км. Той означава, че всъщност ти си го затапил. Той те е принудил да еш 1 км, обаче ще ми скаже и той са кефи. Ти отиваш 2. Той сега ще мина и твой километър и още един ще е така да видиш, че аз е така имам благоволение, ще минайте. Не си ма наранил, не си ма такова. Не един, два, три ще мина. Ако си гладен, той те лишава мразата. Зеби, яш, напий се, утре ще ти минат. По този начин се гаси гняв, омраза и много други неща. Ако някой ти вземе горната дреха, дай му и долната. Той я взима, за да се обидиш, за да те нарани. Разберете, всичко в този свят, което подхранва егото с енергия, когато някой направи зло на другия и неговата реакция, неговите чувства, неговото възмущение, неговото искане за справедливост, всички тези неща е храната, която се иска. Затова се правят атаките. За реакция, за да може да вземат храна. Така, 33 минути. Така, продължаваме. Атака с цел спор. Омраза. Хвърлят ви омраза. Отхвърлят ви по някакъв начин. Вие сте, любените ви отхвърлят. Противоречия. Противоречия на ценности. Да, ама ти харесваш. Той има, аз харесвам. Но има всеки е субавен. Гаври, псувни, псуват ва. Налични, псуват ва публично. Укоряват ва за липса на пари или че имате смота на работа. Хвърляне на вина. Лична вина. Клюка, публично оплюване и излагане в някакви групи, в някакви... Ти тръгваш да се защитаваш, ти тръгваш това, тръгваш онова. Абе, човек, не ти ли пише Библията? Не го прави, не се съди с това ваня пред невярващи. Ама кажи му, админи, ама аз ще му кажа, ама неговата мама, ама той е оня, другия, третия. Нали сме християни? Оставяш го в базака да изгни при пайжните и се усмихваш, продължаваш напред. Ако те накара, вариш с него.
Един километр, иди с него два. Исус го е казал, защо? Това е неговия стил. Те те предизвикват към реакция. Ти правиш акция, която затапва неговата атака и додава още толкова, за да го затапи, като няма първо ефект. Ти не си му дал никаква енергия и накрая му показваш, че ти го превъзхождаш в въздържаността си, своя си избор. Защото когато някой атакува, ти правиш реакция, той ти отнел избора, защото всъщност той ти го продиктува как да го направиш. А когато ти си избрал, че няма правиш реакция, ще задържиш гнева, ще го укротиш и правиш акция, т.е. съзнателно решаваш по друг начин да постъпиш или никак да не постъпиш, просто да игнорираш на всички тези неща, се откажеш от дразнението, от конфликта, от боя и т.н. Да му простиш на човека, се молиш за него, направиш нещо, което той въобще акълът не му побира. Чакай, мен ме казаха тук, че като направя тъй, той ще направи тъй, то какъв е? Ти какъв си бе? Ами аз съм християнин. Който и е? Ми християнин. Който и християн, ми вярвам в Христос. Който е Исус Христос? Бе, той е един дето. А, той ли е? Он е гимнастика на кръста. Да, той. Така че виждате, че нашия отказ от реакция и нашата премерена акция или липса на такава може да бъде идеален момент за благовестие, когато ние претърпим. Те да попитат, защо господине и госпожа ти така не реагираш? Обвинения, фалшиви обвинения, че ти си гей, че си лесбийка, че си оставил семейството, злепоставят някъде там, публикуват някакви снимки, монтажи на снимки или пророчества. Едва някакъв почва ти казва, ти направи това, това Господ го видя, ти така, чакай, кога го направи? Абе, той е така, Господ ми каза, това ми рече, пророчества от християни, пророчества от разни окултни служители. Аз те видях там, защото ти така, защото ти да вземат на тебе надмощие чрез страх от неизвестното, от духовното, от суеверията и така нататък. Всичко това нещо струва изразходване на време, сила и енергия и нерви, и нерви, и тая личност присъства, и думите, и действията, и обвиненията, всички тия атаки, които ги изредих тук. Присъства във вас, те се блъскат във вас, предизвикват реакции, това е изчерпване на енергия. Той дори да не е успял, нали, той знае, че като го направи само, нали, за него това е просто едно удоволствие, че той е успял. Тая енергия е изтекла. Вие сте заблокиран, вие решавате и други неща. Вместо да се занимавате с семейството си, с децата си, вие решавате как да отбивате в ума си, в себе си някакви атаки, някакви чужди приказки, някакви чужди обвинения. Така, мисля, че ви го обясних правилно. В трета част дадах пример с рибаря, който хвърля специални стръв, специална захранка, хваща специален психопрофил риби, виртуалния рибар. Сега ще ви кажа, че виртуалният рибар е първата степен. Аз така си ги измислям. Втората степен е енергийния паяк. Защото има виртуални рибари, които са толкова умели, че са нахвърляли много въдици. И тия въдици, като ги погледнеш така отгоре някакси, като ги погледнеш, той стои в средата, виждаш, че те са като нишки на паяжина. И някъде там по нишките на паяжина са фанати някакви риби, но в случая вече, щом говорим за паяци, няма да говорим за риби. Ще говорим за мухи, които са цъкнали някъде на тая нишка, залепнали са, въртят са, той идва. О, какво става? Ами, така ти, да, ти се интересува, аз се интересувам. Чай, те ета за гърна в едно паш куче, за зимата, за зимата. Ама чакай, ти какво ме ограничаваш тук? Ние бе, за зимата едно половерче безплатно е, те ще направим тук, как се казваш, Петранка, едно пол, тук ще турим, да си го знаеш. Да, моля, ами то е, и него съм ги. Аз тук безплатно правя половерчета, фанелчета, стоюни. И леко обаче ще цъкнете. Една вика имунизация, леко ще цъкна. Целта му е вие да сте ограничени, да сте залепени за него, без значение с какви сладки приказки ви говори. За моето е като цъкне да пие прясна кръв. Тя ни харесват мъртви мухи, мъртви хора. Тя искат живи хора, живи опаковани, време да цъкат, да им пият кръвта. Така че се оказва, че енергийните вампири по-високо ниво са като енергийни паяци, които са разпростряли нишките си навсякъде и там се хващат всякакви видове пеперуди, мухи, оси, пчели и те според характера им постъпват с тях. Целта е да ги
замътят, че те се грижат за тях, че те им намират правилни половерчета, правилни грижи за тях, че те ще ги оправят, ще ги цъкнат, ще им покажат нещо, че помогнат на това, на оне, за да могат те в тая пайжина да пият, да пият и т.н. Така че, може да се окаже, че всъщност вие сте хванати от някакъв рибар, хлъбнали сте стръвта първоначално, не сте искали 2-3 пъти, накрая сте видяли, че има конкуренция, че някой друг ще е клъвен, ви сте клъвнали, куката е се забила и ви вече стоите някъде там и виждате много други, които се въртят около това и те са вързани. Значи представете си от колко върлици може да бъдат хванати нашите души, в колко пайжини можем да бъдем оплетени и да вярваме, че това е най-доброто за нас, че най-хубавия пуловер, най-меката вълна, тя че е мека, мека пайжината, ама като я погледнеш, че и топли, топли. Хубава, не хубава нишка, само че нейната цел е да ви ограничи, да ви задържи. Защо? За да може той да ви пи силата и кръвта. С това завършвам петата част. Продължаваме нататък. Останете с баба Меца у матрицата, за да видите кода на матрицата.